Нека да видим. Може би решението ще дойде в тези рунд, уважаеми зрители. Дано Борето Георгиев е по-решителен в своите действия. Струва ми се, че моите очаквания се оправдават, тъй като виждам поне от поведението на тялото му, че той е решил да бъде по-активен. Да, направи той две атаки, бързи атаки с лев и десен прав в главата и след това се защити успешно. Самият боксер от Мексико осъзна, че е нарушил правилника с удара си под пояса. Посочи го и Борис Георгиев с желанието си да напомня на съдята, ако той не е видял. Намери го точно Борето от този момент и отново десния прав попадна в главата. Но общото впечатление, уважаеми зрители, че мексиканският боксер е по-активният и дано това не повлияе на съдиите. Впрочем, предполагам, че съдиите са българи и едва ли биха имали желание да ощетят нашия боксер.